Здравейте, приятели! Днеска ви показвам моите коли, където съм си похарчил доста време. Ако ви харесва видеото, ударете по един лайк, абонирайте се и коментирайте. И продължаваме с най-иконичната кола BMW 535. Тук се постарах да го направя колкото минималистично може. Това означава, че съм направил малки детайли, много интересни детайли. Не съм го напипал много. Както виждате, цвят, джанти, всичко е както трябва да е. Бате, ако нямаш голф, защо играеш играта? Продължаваме с голф. Както виждате, пак съм си го направил колкото реалистично може. Хубава е блема, интересни детайли, цвят както винаги топ. Много ясно и трябва да има нещо мафиотско. Както виждате, имаме се една мерджанка, където е иконичната кола на Азербайджан, дето го ползват за Да, вие си знаете. Хубав цвят, хубави джанти. И както виждате, продължаваме с една мерджанка. Както виждате, съм го направил реалистично колкото може. Имаме си интересни детайли. Няма Брабус, няма AMG. Просто виждате, няма какво да говоря. Монеца. То ако нямам BMW в гаража, защо играе играта? Както виждате, направил съм си интересни детайли, минималистични детайли, не съм си го напомпил. При нас има детайли, човек. Няма гонки, има детайли, брат ми. Ако ви е харесал видеото, не забравяйте да лайквате и да се абонирате.